Саня, в това кафе Марк толкова пъти сме идвали с учениците, безброй. Андре, ти няма ли да ми кажеш, госпожо Димитрова? Все пак, 5 години съм ти преподавала математика. Аз такива обращения нито използвам, нито признавам, нито одобрявам. А как се присетих? Вчера така се поразрових в албумите и започнах да разглеждам снимките от абитуриентския бал. Стана ми някак си мъчно, налегнаха ме спомени и дойдох да видя моето бивше училище, твоето работно място. Ще ме разплачеш. Спокойно, това е в кръга на иронията, да не се объркаш нещо. Хайде, сплюй камъчето. Та как се присети за мен? Саня, стига с това глупаво и безпредметно заяждане, което имаме още от 9 или 10 клас, когато ми преподаваше. То е защото винаги, още като ти преподавах, винаги си се опитвал да се правиш на голям хитрец, а всъщност си голям самовлюбец. И явно няма как да простиш, че контактите на баща ми в министерството ти подействаха доста бързо да ми пишеш тройка. Не можеш да го прежалиш, но какво да се прави? Но сега съм дошъл по друг повод. Защото не мога да разбера, не мога да проумея как селяните не желаят да променят живота си. Как не желаят да имат по-щастлив живот. Как са толкова безволеви и все тъпчат на едно място. Андрета, какво могат да направят? Те са абсолютно безпомощни. На времето, като ме пращаха като млада учителка по времето на комунизма, къде ли не, била съм в толкова села. Но си давах сметка, че където и да отида, тези хора бяха смачкани от тежката си съдба. Да, мъжете работеха тогава в София, жените и децата се грижиха за земята, горкичките. Те просто нямаха друг избор. Какво да направят? Търпяха и мълчаливо си понасяха съдбата. Но те бяха изключително добри. Всяка сутрин ми носеха пресни яйца за закуска. И гледаха ме с такова уважение, не като тебе. Саня, тези приказки за съдбата, късмета са присъщи само на мизерниците. То това е едно оправдание за този беден живот. Всеки, ако има желание, може да промени обстановката около себе си. И това се постига само ако има смелост, имаш акъл в главата и не я заравяш като щраус в пясъка. Ти какво искаш да кажеш? Че трябва да се съгласим, че те са прави, че не предприемат нищо, за да променят своят живот. Така ли? Хората имат проблеми. Хората имат проблеми и селяните непрекъснато се справят с проблемите си. Всеки божи ден. Те работят, но не се оплакват, не мрънкат. Те работят като волове. Нямат и миг спокойствие. Да, мълчаливо се търпят и си понасят съдбата. Но те имат истински сърца. Имат сърца. Готови са да дадат на всеки, даже на непознати, последната си трохичка. Ти би ли го направил? Постъпи се, поне за миг се постави на тяхното място. Защо така ги нападаш? Какво искаш от тях? О, Боже Господи! Но нека защо спрем. се заяждаш с тях? Защо? Какво? Нека спрем и ще ти обясня. Не се заяждам. Просто искам да направя едно предаване за тях и ще ми е нужно малко помощ от теб. Каква помощ от една учителка, която отдавна е изгубила вече желание да бъде креативна и да създава нови неща, особено като има предвид, младите хора, младежите, които са. И как съсипват цялата обстановка с тъпи, абсурдни чалга песни и с липса на какъвто и да е разум.
А даже напоследък, даже вече започвам и да забравям някои неща. Като че ли имам Алцхаймер. А ти какво очакваш? Нали, за да може такива като мен и като баща ми да ги експлоатираме тези младежи, те трябва да са прости и да са съгласни да работят за 300-400 лева? Ами това е нормално. Нали, за да работят за жълти стотинки, трябва да бъдат с промито съзнание и да не се вълнуват от нищо. Но, Саня, ето тук е сценария към моето предаване. А ти не дей толкова да се правиш, че нямаш връзки и контакти. Всички знаеме, че преподаваш допълнително частни уроци срещу добро възнаграждение на детето на собственичката на телевизия Природа. Не ме прави на глупак. И какво от това? И какво от това? Андре? Ма ти да не искаш аз да лобирам за някои от твоите абсурдни предавания, в които плюеш селените? Аз да не съм изкукала. Да не съм се побъркала тотално, че да ти се вържа. Само, че забравяш една подробност. Всички знаеме, че винаги си искала да станеш актриса. Само, че твоята интелигентна майка не ти е позволила това. Съжалявам, че те връщам към толкова лоши спомени, само че аз ще ти дам възможност да изпълниш мечтата си. Защото ако един човек не следва мечтите си, за какво живее? За някакво мизерно възнаграждение от 300, 400, 500 лева? Величкович, хайде, моля те, без тези ефтини номера, ако обичаш. Ами преди като ти преподавах математика, пак се опитваше да хитруваш. Не че ти се получаваше, не че ти вярвах. Но, виж какво, не мога да продам моралните си ценности и принципи заради някаква си малка роличка от 1-2 минути. Но кой говори за роля от 1-2 минути? Аз имам предвид главна непрекъснато на екран. Ще се фукаш пред твоите бедни колежки. Ще се фукаш? Наистина ще се фукаш. А моралните принципи са загубеняци. Добре, ще поговоря с нея. Нищо не обещавам. Но за главна роля ще се постарая. Точно така. Така правят умните хора. Искаш ли ме? Ще ти се дам срещу 200 лева и една обиколка с твоята кола. Боже, колко съм хитър. Толкова е лесно да излъеш една учителка. Ти следиш ли ме? Какво говориш, бе, тапак? Луда работа. Тапак ли ме нарече? Може да съм луд, може да съм тъп, ама поне няма да мизерствам като теб, парцалки, и да си търся мазни дебели чичковци наляво надясно. Ама аз не съм такова момиче. И я отиди, поне си изкъпи и след това се продай за 300 лева и 3 обиколки с нечия кола. Буклук. Откъде на къде ще трябва да идва тук някакъв борд на директорите и да ми казва какво може и какво не. Ясно е, че винаги, каквото кажа аз, Андре Величкович, това става. И на всичкото отгоре, как може моят личен сайт velичкович.com да е с толкова ефтин домейн, само за 23 лева? Нали има .bg, ама тъпата ми секретарка мързи да отиде до ICN, най-голямата хостинг компания в България, и да подпише едно пълномощно. Аз ще й плащам. И какво е това? 4-5 публикации само в сайта ми. Ще плащам аз на 3 малумни администратора по 1000 лева на месец
И накрая за то, дето духа. Писна ми да ме пратне будала. Писна ми! Добър ден. Добър ден. Заповядайте. Добър ден, господин Джурджиев. Прекрасно. Благодаря. Добър ден. Добър ден. Заповядайте. Добър ден. Добър ден, госпожо Конгопарна. Добър ден. Заповядайте. Искате ли нещо? Чай, кафе? Няма нужда. Предполагам, вече сте закусили. Хапнали? Всичко е Да. точно. Да, добре. Днес, както знаете, имаме среща на борда на директорите, за да ви представя моето първо предложение като председател на този борд. Все пак, почти всички, с ваше изключение, ме избраха на този пост през януари месец, гласувахте ми доверие и надявам се, сега аз ще го оправдая. Така, това, което аз предлагам, може би ще ви се стори доста скъпа инвестиция, но приемете, че Величкович Холдинг трябва да бъде развиван. Все пак, господин Джурджие е част от този борд още от самото създаване през 1950-та. Няма какви свежи идеи да даде. Вие, госпожо Конгопарова, също от 1960-та сте в този борд. Няма нужда вече да сте тук, трябва да напуснете. Смятам, че инвестицията ще си заслужава предложението до борда на директорите, изготвено с моя помощ и с съдействието на моя екип. Това, което ние ще ви предложим, е село хотел. Така сме обозначили проекта. Със сигурност, уважаеми госпожи и господа от борда на директорите на Величкович Холдинг, това ще ви се стори и странно, дори извратено, но повярвайте, не е така. Идеята ми е да създадем този комплекс село-хотел, който ще ни донесе изключителни печалби, слава, престиж. Какво имам в предвид? Как ще се случи това? Елементарно. С плячкосване. Точно така. С плячкосване. Ще завземем село Населевци. Избрахме това село, защото то е с малко граждан, красиво е, изключително бедни, обаче са хората, които продължават да живеят там. И на всичкото отгоре се намира в Трънския край, както знаете, една от най-бедните области в България. Именно там се корени иронията. В едно от най-бедните места ще създадем един изключително скъп хотелски комплекс, разположен в цяло село. Светът ще споменава името на Величкович Холдинг с завист и респект. Надявам се, че ще подкрепите моята идея. Тоест, убеден съм, че ще я подкрепите, но естествено нормално е да си зададете въпроса по какъв начин ще убедим тези селяци да дадат местата си. Ще ви отговоря веднага. Знаете ли, че тези се надури мизерства? Те нямат пари за хляб, камо ли за сносен живот. Но моля ви се, въобще не си помислите, че ще получите и стотинка от нас. Напротив. Няма да им дадем нищо. Просто ще ги заблудим, че ако дарят местата си, ако се откажат от тях в наша полза, ще получават, докато са живи, финансови инжекции. А всъщност, просто ще ги преметнем. Сладко. Както знаете, Андрей пари не дава. Какво ще включва комплекс? Погледнете колко некадърни комплекса. Но съжалявам. Такива са моите служители. Но да се върнем на темата. Ще има 3 хотела, по 4 етажа всеки. На етаж по 8 стаи, с по 2 легла, защото който води своите деца, ще си наеме къщичка. Само да кажа, че общия капацитет в хотелите ще са 192 спални места,
Както знаете, създателят на Величкович Холдинг, моят дядо Боре Величкович, е роден на 19 февруари. 8 къщички с 4 легла всяка. Във всяка стая. Ето отново колко е накадърен екипа ми. Стая. Във всяка къщичка ще има и вана, и джакузи, и сауна. Комплексът ще има фитнес зала, 3 външни басейна и 2 вътрешни. Истински релакс. Ще има 3 ресторанта с общ капацитет 162 места. Както знаете, отново е символично, защото аз съм роден на 16 февруари. Комплексът ще носи името Дебора Спай Резорт и ще бъде кръстен на името на моята баба по майчина линия, която му отгледа, защото нашите нямаха време. Сега ще ви покажа как ще измамим селените. Компютъра не работи, а уше не е пъл. Както и де. Нищо не работи без мен. Каквото пипне друг, всичко се разваля. Това ще се случи благодарение на предаването Андре представя. В него аз и една ко-водеща ще заблуждаваме селените, че ако дадат местата си, ще усетят какво е хубав живот. Ще имат пари за всичко. И също така, естествено, ще кажем, че хотелския комплекс ще предлага възможност да идват и сирачета, и бедни възрастни хора, което естествено няма да се случи, защото какво ни интересува сираците? Интересуват ни само тези, които дават пари. Та, въпросът ми е, какво смятате? О, възхитена съм. Този път наистина съм възхитена много. Просто нямам думи. Андре, зашеметена съм. Как успя да приложиш собственичката на ТВ Природа? Тя се слави за умна и интелигентна жена. Истина е, умея да заблуждавам хората, но честно казано, този път не мога да взема цялата слава, както се казва. Всичко се случи благодарение на моята бивша стара класна Сани Димитрова. Тя преподава частни уроци на детето на шефката на тази телевизия и наистина, ако й предложа пари, никога няма да се съгласи да говори със собственичката и да я принуди, така да го кажем, да ни даде време за предаване. А все пак, защо избираме Природа ТВ? Защото бедните хора гледат точно нея, защото там им обясняват колко е хубаво да се живее в малките населени места. Но да се върнем. Саня има морални принципи и не приема финифийски знаци. Както знаете, моралните принципи са само за бедняци, но това е. Какво да се прави? Но само вижте, какво става, ако й предложите главна роля в предаване. То тя откача, поодява и е готова дори да убие за това. По този начин я изнудих и Андре представя започва още днес. Вие, госпожо Колон-Глупарова, има ли какво да кажете? Одобрявам проекта, хареса ми много и успех. А вие, господин Джурджет? Прекрасно, одобрявам проекта. Точно така. Нямам думи. Да. Убеден съм, че предложението е прието. Срещата приключи. Благодаря. Благодаря. Величкович Холдинг. Так му ви чувам. Здравей. Здравей. Здравей, Андрей. Така. Как си, Сания? Добре дошла. Да, добре съм. Както ти обещах, ще запишваме. Да, настанявам се. Хубаво. Аз изпълних своята част от сделката. Андрея, нали, надявам се, че и ти ще изпълниш своята. Естествено. Все пак си лице на една от най-богатите и най-известните семейства. Нали? Именно заради това сега ще запишем интрото да Андре представя. Чудесно.
Започваме. Успокой се. Вдишай, издишай, вдишай, издишай. Започваме. Уважаеми зрители, аз съм Андрей Величкович, водещ на Андре представя. И вие сте с пилотното ни издание. В това предаване вие ще видите истинската история на едно селце и ще може да се потопите в света му. Също така, Величкович Холдинг ще им предложи един изгоден вариант да дарят местата си и срещу това да получат работа. Величкович Холдинг има желание на тяхно място да изгради моделен комплекс, който да бъде достъпен и за сирачета, и за възрастни хора. Не може да си представите как се чувстват изоставените възрастни хора, чието деца са емигрирали и въобще не ги интересува какво става с болните им стари родители. Ко-водеща ще бъде Сани Димитрова, моята бивша класна в 54-то село. Здравейте! За мен е чест да бъда част от Андре представя. Това е първата моя главна и много важна роля. Тоест, стихчето, което изрецитирах, когато завършвах. Надявам се и вярвам твърдо, че ще имаме много голям успех. Мисля, че ще имаме много голям успех. Много се вълнувам и много се радвам и се надявам, че ще бъдем супер. Стиските ни палци! Днес при нас ще бъде един гост. Тя е депутат, председател на парламентарна група Селски живот. Здравейте, госпожо Евелина Штраус. Здравейте! Много се радвам, че съм тук. Горда съм, че присъствам в дебютното предаване на Андре представя. Госпожо Штраус, бихте ли ми казали, селяните от Населевци, дали осъзнават всъщност колко е важно да дарят местата си на Величкович Холдинг? Не съм много обнадеждена. Тези хора не могат да разберат, че земите им просто не им трябват. Гладуват и не си продават нивите. Аз не мога да ги разбера. Ние, както знаете, успешно си сътрудничим с Величкович Холдинг и подпомагаме селските райони. Да, благодаря ви много, госпожо Штраус. Ние всички знаем колко са благодетелни. Величкович Холдинг. Благодаря ви аз. Останете с Андре представя и след рекламите. Здравейте! Сега ще ви запозная с част от историята на село Населевци, където Величкович Холдинг имат намерение да построят Дебора, спа и резорт. Първите заселници на село Населевци са дошли от сръбските територии, тогавашни български места, отвъд планината. Първоначално са се заселили в подножието на планината Щърби-Камик, а по-късно са се заселили в Знеполието. Тези територии, които са определени тук като сръбски, отвъд въпросната планина попадат в границите на Сръбското кралство. Съгласно Берлинския договор от 1 юли 1878. До този момент тези територии не принадлежат на Сърбия, а се намират в границите на Османската империя. Става въпрос за Нишко, Пиротско и техните области, както и Новопазарския Санджак. По време на Второто българско царство, 1185-1396 година, въпросните територии, наречени отвъд планината, са в по-голямата си част от тяхното съществуване, са в Българското царство. И в определени периоди само те преминават в сръбски ръце. Но само част от тях. Населението в тях обаче е определено за българско, дори и от самите сърби. Малкото село е разделено на фамилии. Миджини, Савини, Самарджиени, Мракини, Маркови, Тодорови, Мотавини, Павлови, Станджини, Велини, Митини и други. Като всяка фамилия се състои от по няколко къщи. През Втората световна война близо до селото се разбива немски самолет. Също така, през Втората световна война населението в това селце десетократно пораства заради бомбардировките над София. По-късно, около 70-те жители на селото събират средства и сами издигат паметник, извор на красивата мома Гергана
в центъра на това китно, прекрасно селце. За селцето са написани няколко книги. Добро утро, братино, за Стефан Рангелов от Тодоров и биография Жена ми от Митко Миджини. Тези книги разказват интересни истории и легенди за това прекрасно селце. Това е всичко от първото издание на Андре представя. Благодаря ви, че бяхте с нас. Аз съм Саня Димитрова. До скоро срещи. Аз съм горда. Горда съм, че съм част от предаването на председателя на борда на Величкович Холдинг, господин Андре Величкович. Благодаря ви. До скоро. Браво, Саня! Толкова добре се справи. Не мога да си представя, не мога да повярвам, че съм вече водеща. Аз не мога да повярвам колко съм хитър. Така ще се вържат, ще си дадат местата без да се замислят. А виж какво хубаво селско студио спретнахме. Страхотно. Хайде да ходим да почиваме. Thank you.